Здравейте хора и добре дошли с моето ревю на играта Rise of the Tomb Raider. Този клип е направен в партньорство с Yon Computers. Ще започна казвайки, че съм голям фен на излязлата през 2013-та Tomb Raider. Това беше ребут на цялата поредица, която представи малко по-различна гледна точка над историята на госпожица Крофт, хвърлих светлина върху нейните ранни години. Rise of the Tomb Raider излезе в началото на 2016 година за PC и в края на 2015 за Xbox, така че няма как да не направя паралел между двете игри, когато правя това ревю. Излязлата през 2013 година игра ни впечатли с невероятна графика в сравнение с предишните заглавия. Действително, тогава за първи път Лара изглеждаше като истинско човешко същество. Новата заглавия, разбира се, графиката е дори още по-впечатляваща, а Лара Крофт обаче има малко по-зряло излъчване. В новата история Лара Крофт е изпълнена с решимост, за да докаже, че баща й не е луд и да открие артефактът, известен като Божественото начало. Тя обаче не е единствената, която се бори да придобие този артефакт. Последите му е още организацията Trinity, която от векове се бори да сложи ръка на Божественото начало. Всичко това води до типичният геймплей на Tomb Raider, свързан с катерене по скали, справяне със средата, проучване на пещери и различни гробници. А също така Лара трябва да влезе и в интензивен екшен, сражавайки се с войниците на Trinity и с различни диви животни, които се изправят по пътя. Една от най-осезаемите разлики в сравнение с играта от 2013 година е, че този път действието не се развива на тропически остров, а в Сибир. Това, струва ми се, не е съвсем случайно избрано. През годините именно Tomb Raider беше една от поредиците, които бяха обвинявани, че тяхната героиня е твърде секси и явно от Crystal Dynamics са се опитали да поправят това нещо. Като изключим краткото ниво в Сирия, през цялото време Лара ще бъде навлечена с дебело алпийско яке, което е нормално, като си има преди, че температурите най-вероятно са около минус 70 градуса Целзий. Също така в играта липсват някои подчертано секси моментите, на които бяхме свидетели в заглавието от 2013 година. И докато феминистките най-вероятно биха одобрили новата визия на Лара Крофт, то веганите в никакъв случай няма да останат доволни. В играта разполагате с разширен набор от оръжие и различна екипировка в сравнение с тази от 2013 година. За техният апгрейд трябва да събирате много по-разнообразни ресурси. Повечето от тях идват от убити живот. Така че колкото по-голяма част от фауната успеете да ликвидирате, толкова по-добре, тъй като кожите никога не са достатъчни. Освен нормалните кожи, които взимате от повечето животни, съществуват и редки животни, които ви дават рога, специфични видове кожи и така нататък, които се използват за някои по-ценни апгрейди и са изключително важни. Повечето от бозайниците, които ще срещнете в играта, са безобидни, но понякога Лара ще трябва да влиза в сблъсък с вълци, рисове и най-голямото предизвикателство мечките, които се крият в някои от пещерите. Любопитен факт е, че може да убиете кокошка, като я замерите с тиква. И като стана дума, Лара може да използва много предмети, като бутилки, празни консервни кутии и така нататък, за да създава коктейли, молотов, бомби, димки и други неща, използвайки част от ресурсите, които е събрала. Освен оръжията, екипировката също така значително усложнено и дървото на уменията. Този път ви имате три основни клона, това са воин, ловец и сървайвалист. Като моят личен съвет е, отключете първо тези умения, които ви дават възможност да печелите повече експириенс и повече ресурси. Това ще ви даде възможност по-бързо да отключите и останалите умения. За Tomb Raider имаме основна сюжетна линия, за която вече стана дума, и вие може да я следвате неотклонно, като тогава играта ще бъде относително кратка. Но не това е истинският смисъл на Tomb Raider, където винаги основното е откривателството. В течение на играта вие поетапно отключвате всяко отделна местност на картата, които са ясно разграничени една от друга, като може директно да отидете към основния квест, а можете и да обиколите всичко, отключвайки всички гробници, откривайки всички пещери, скрити предмети, бонус мисии и така нататък, което всъщност е и целта на играта. Но ето тук този вид геймплей влиза до някъде в конфликт с сюжета на играта. Тъй като според основната сюжетна линия, Лара Крофт почти винаги трябва да направи нещо изключително успешно и бързо, което е на живот и смърт. Например, трябва да спасите вашия приятел, който ще бъде обезглавен от лъжите във всеки един момент. Но не!
Аз първо ще отида, ще обиколя цялата карта, ще отделя часове наред, обикаляйки в гробници, ще отворя всяка една кутия в картата и чак тогава ще отида да го спася. Като изключим, че ако приемете буквално действията на Лара в този случай, те ще ви изглеждат абсурдни, това ще бъде огромно забавление за всеки със страст към откривателството, който същевременно има навика да отлага непосредствените си задължения. Като цяло имам малка критика относно дизайна на тази част от картата, посветена на изоставената съветска база. От Crystal Dynamics според мен не са успяли правилно да уловят духа на епохата и на мястото, което са се опитали да пресъздадат. Вярно, че са сложили тук таме разни постаменти на Ленин, но можеше да има повече сгради, които да са с архитектурата характерна за Съветския съюз, например панелни блокове или нещо такова, до някъде ми се губи усещането, че се намираме в типичната соц атмосфера, както сме виждали в други игри, че е успявано да бъде постигнато, например в Half-Life 2. Както казах в началото, играта Rise of the Tomb Raider предлага невероятно красива графика. Лара е като живо човешко същество, а същото може да се каже за окружаващата среда, която е изключително детайлна, жива и реалистична. Тези от вас, които следят клиповете ми, знаят, че аз използвам именно Rise of the Tomb Raider като един от основните бенчмаркове, по които тествам видеокартите в хардуерните ми клипчета. И това не е случайно, Rise of the Tomb Raider може да тръгне и на по-слаби машини, но ако искате да се насладите в пълна сила на графичните прелести на тази игра, в такъв случай трябва да разполагате с по-сериозен хардуер и особено ако искате да включите опциите за анти-алайзинг на максимум. Това беше моята любима играта Rise of the Tomb Raider. Надявам се, че то ви е харесало. Ако е така, както винаги, може да дадете палец нагоре. Нека благодарим също така и на моите партньори от Yon Computers, които ми помагат да доставям цялото това съдържание за вас хора. Това беше всичко от мен за сега. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми и за моята Facebook страница, която между другото е най-лесният начин да общуваме с вас хора. Това беше всичко от мен за сега. Чао!